България, Валери Симеонов, председател на Националния фронт за спасение на България и един от лидерите на Обединените патриоти. Добро утро и добре дошли. Добре дошли. Вчера вашия колега, вече бивш, Димитър Байрактаров, заяви, че напуска вашето обединение, защото не е съгласен с начина, по който си контактувате с ГЕРБ и БСП за колисно. Онзи ден. Да, онзи ден стана ясно. И защото не харесва, става ясно от изявленията му, присъствието на видни представители на Атака, начално място в листите. Секунди от това, което каза Байрактаров, и след това коментирате. Е, когато ти трябва да излезеш с името си редом с абсолютно безспорно доказано компрометирани личности и едва ли не да казваш, че това са хората, които трябва да бъдат избрани, какъв се превръщаш? Възможно ли е от страна на Красимир Каракачанов да се водят разговори с Корнелия Нинова, от страна на Валери Симеонов с Бойко Борисов, да, за евентуално бъдещо управление? Напълно е възможно. Не допускате обратния вариант? И двата варианта са абсолютно възможни. Това нещо се нарича задкулисие. И първата точка, увеличаване на пенсиите. Една огромна част от тези хора, които сега ще излезат и ще пропагандират точно тази идея, която сама казахте, е много модерна, всъщност те не са присъствали в зала да я подкрепят тогава, когато е трябвало. Поред да започнем, господин Симеонов. Първо, този човек напуска, знаково лице, най-говорещия депутат, и ви обвинява, поред ще коментираме. Първо, че компрометирани хора ще сложите начални места в листите. Става ясно от изявленията му, че очевидно има проблем с Сидоров и Чуколов, защото споменава техни прояви. Е, преди парламентарните избори нямаше проблем, сега има проблем. Не е много сериозен този... Извинявайте, да, преди президентските избори нямаше никакъв проблем. Всички одобряваха обединението, което е факт, между другото, и беше одобрено и от избирателите. Сега се появява някакъв проблем. Какъв е проблема? И ще питате Байрактаров. Аз тук не чух някакво сериозно така основание за напускане на групата. Е, обяснението е ясно. Значи, периода е така. Е, какво не? Редят се листи. Нали ви е ясно за какво става въпрос? В момента се формира следващото народно събрание. Вече във всяка партия си и провежда своите областни съвещания, конференции. Предвиждат се листите, предлагат се. Сега Байрактаров много добре знае, че устава на Националния фронт за спасение на България е такъв, че изпълнителният комитет е този, който казва последната си тежка дума по отношение на подредбата на листите. А между другото, той има проблем с мястото си в листите, разбрава, че е неизбираемо място ли? Опитвам се да разбера. Него ще питате, аз не искам да коментирам, защото тая тема не ми е особено така занимателна. Знам, че се опитвате да направите някакво скандалче от това. Но няма да се получи... Да разберем какво става в Патриотичния фронт, с оглед това, че Патриотичния фронт ще се окаже балансиора при сформиране на едно следващо правителство и при работа на един следващ парламент. Но Байрактаров казва, аз бях на избираемо място, така го чух да казва, но ме накараха да бъда параван на хора, които не би трябвало да са в листите. И имаше предвид, очевидно, хората така. Ето ли фактите от първа ръка. В момента листите не са наредени. А ГЕРБ и БСП, защо ги знаят? Значи, нищо не могат да знаят ГЕРБ и БСП. Има три партии, които трябва да се наредят водачите. Три партии трябва да се наредят водачите на 31 многомандатни избирателни района. След това трябва да се наредят вторите. Първо сме се явявали като самостоятелна партия и тези 31 места са били разпределени само между членове на Националния фронт за спасение на България. Тоест, сега след е нормално, след това бяхме с ВМРО, сега сме вече три партии. И в общи линии при споразумението, което сме се разбрали, нали, съвсем така равноправно да участваме всички в листи и така нататък, нормално е сега вече да се падат по 10 места. И ще има хора, които са били водачи на листи и сега няма да бъдат водачи на листи. Байрактаров, най-говорещия депутат в 43-то народно събрание, нямаше да е водач. Така ли? Значи, казвам, листите не са готови. Има една предварителна информация. Има предварителна информация, която той вероятно не е харесал, не е одобрил. Истината е, че Байрактаров е на абсолютно избираемо място. Пълен мандат. Това е. А оттам нататък сега
да се търсят основания, за да се говори за някакво задкулисие. Говорил ли си с какво вашите некаресо присъствието какъв... на Волен Сидоров във вашата коалиция? Оставете ги тези работи. Нали, говорил някак... ли е с вас той? Ми не е говорил, разбира се, аз ви казвам. Значи, минаха толкова месеци, ние се явихме на президентски избори, направихме добър резултат. Тогава нямаше недоволство, сега се появява някакво недоволство. Той, за да изчистим този казус, според вас той не е харесал мястото си в листите, по предварителните данни, въпреки че не сте готови, макар и избираемо според вас място и всичко да, останало не е вярно. Да, абсолютно избираемо. Кое е останало? Например, аз не виждам дали това е много изобличително или е в рамките на нормалното. Вие тайно да се срещате с Борисов и да обсъждате вариант за възможна коалиция, а пък господин Каракачанов с Корнелия Нинова и също да обсъжда възможна коалиция. И не звучи скандално, защото очевидно официални подобни срещи предстоят след изборите. Прав ли съм? Не. С кое? Със също не сте прав. Като повтаряте думите на Байрактаров, значи Байрактаров му трябва някакво основание в момента, вероятно. Аз искам да го коментирам. Действително той беше така много работи. Много неща постигнахме като група. Преди това в телевизия СКАТ. Ще припомня освобождаването на 6-те моряци, които им поехме цялата издръжка и ги върнахме в България, в Наполио, Гърция, 11-12 година и така нататък. Не искам да се връщам към... да говоря нещо за Байрактаров. Байрактаров се избира да тръгне да прави собствена политика, собствена политическа кариера, вероятно. Защо да му пожелаем, да му пожелаем успехи, толкова. Сега да се тренчаме, това са глупости. С Борисов съм говорил още когато щяхме да правим мандат Патриотичния фронт на заседанието при президента. ГЕРБ и БСП... Тогава съм говорил с Борисов. Никой няма право основание да ме опреква в каквато и да било договорка с Борисов, с ГЕРБ и с който да е. Това са нелепите кандидати и тези работи. На някои места има ли яснота да си знаете взаимно? Бе, ние ще сложим тук. Аз съм тук, Сидоров ще е там. Сега вижте. Значи механизма е следния. Всяка партия в момента реди своите листи, своите предложения, след което става подреждането между трите партии. До момента няма нищо още решено, подписано. Очакваме това да стане утре и в петък най-вероятно ще ви поканим на пресконференция, на която ще ви запознаем с първо, второ, трето. Всяка партия си знае избираемите места във всеки район и с оглед на добри бъдещи взаимоотношения е възможно лидерите да искат да бъдат наясно техните конкуренти, къде конкуренти, понякога в кавички, къде кого поставят. Нямаме време да се занимаваме с други партии. Даже това е другия парадокс, че упрекват ме в някакви връзки, контакти задкулисни, предкулисни. Аз вече казах, че при мен няма задкулисие, има предкулисие, но то няма време. Кой да се занимава сега, някой да върти, да се занимава с ГЕРБ, с БСП? Ама те последната ни грижа са те. Не е вярно това. Абсолютно. Това ще е последна грижа, след като при съставяне на мандат, да, вие ще бъдете потърсени. Все едно вие. Все едно вие. И какво ще се получи, да чуем какво мислите вие, като добър специалист в политиката? Аз ако съм добър специалист... Защото знаете какво ще стане. Какво? Не знам какво ще стане, вие знаете. Аз от сега ще ви кажа какво ще стане. Същото, което стана преди 2 години. Не очаквайте чудеса в политиката. Хора, които сме влезли с определена програма, с кауза и с определени наши задължения към нашите избиратели. Нищо друго няма да стане, освен това, което стана преди 2 години. Ще бъдете опозиция на първ поглед, реално. Нищо подобно. Значи, може би е трудно да се възприеме, но все пак ще повторя, ако позволите, ще седнем и ще преговаряме за нашата програма. В каква степен може да влезе в програмата на правителството. Преди 2 години аз се разписах под програмата на устойчиво развитие. А не под това, че ще управлява някой министър, който ще бъде сменен или не. Добре, защото програмата е тази, която трябва да реализира политиката, а не ясни, хората. Вече програмите са ясни. Така и ясни са, обаче тези програми трябва все пак да се напаснат. Ако някой иска да работим с него, да го подкрепяме, или даже да участваме в правителството, което вече не е изключено, тъй като очакваме да влезем с една по-голяма, да имаме по-голямо присъствие в парламента, тогава ще е нормално да имаме присъствие в властта и да не сме опозиция или пък да не сме само подкрепящи. Да. Така, но всичко това минава през съгласуване на основни пунктове. Неща, по които трябва да се споразумеем. Защото, знаете ли, хората не ги интересува дали ще се обединим с БСП, дали с ГЕРБ. Това е жълтения. Важното е какво ще постигнем от това, което сме поставили като програма. Това трябва да знаят избирателите преди изборите, за да знаят с кого ще се избирателите трябва да знаят, че имаш партии, които разочароваха избирателите си. Аз искам да питам, ние разочаровахме ли своите избиратели според вас? След като са 17 човека успяхме да прокараме 7-8 неща, които бяха в нашата програма. Успяхме да ги реализираме.
хората, които направиха нещо в този парламент, са точно Патриотичния фронт и очаквам така да бъде с Обединени патриоти. Да, оградата разбор, стана ли? Назад. Тока дигнали се. Прокарахме ли новия изборен кодекс? Че е постижение това? Да има задължително гласуване. Не за да наказваме български избирател, а за да намалим влиянието на етническите партии. Ограничихме ли секциите в Турция? Ограничихме ги. Прокарахме ли закон за горите? Прокарахме ли арменско геноцид? Ето 5-6 работи, с които може да се гордеем, че сме ги постигнали с 17 човека. Добре. Как? Как? Естествено с средствата на политиката. Подкрепяме това, което съвпада с нашата програма и не подкрепяме. Точно за това ви питаме, какви са ви намеренията. Много интересно е как никой не анализира нещата. Значи, бюджета за 2017 година беше ли подкрепен от Патриотичния фронт? Бюджета на ГЕРБ. Забравихте. Аз ще ви кажа. Заради пенсията не, имахте разпределено, после се съгласихте тя да е 200 лева, а не 300, бяхме че ли достатъчно по-надолу настойчиви и ще бъдем, искам да предупредя всички, които искат да разчитат на нашата подкрепа. Да, ще се поставим въпроса за пенсиите. Това е наш основен въпрос. Не може доходите да остават на заден план. Въпросът е заложен в програмата. 16-та година бюджета, 17-та година бюджета. И на ето ГЕРБ, това е. И на БСП в програмата, това са въпроси, които вече са обявени. Вече са обявени. Дали от сега си знаете, с добре кого дошли, ще си пасвате добре в управлението. Дошли. Да, там вероятно ще паснем и това ще бъде добре за българския народ. Срещата на Красимир Каракачанов с Корнелия връзка факт ли е? Ако при вас има среща с ГЕРБ. Какви срещи? Всеки ден в парламента се срещаме с всеки, здрави сами се, говорим си. За каква среща говорите? Извън парламента. За среща, в която се уговарят властови позиции и намерения след изборите. Сега върви един страхотен индийски сериал, казва се Малката булка. Дайте да говорим, дайте да говорим за него. Стига с тази история с Байрактаров. Вижте се, Байрактаров да избира негова самостоятелна политическа е кариера да прави, да си прави кариера. Негово право. Успех, пожелаваме му успех. Има ли риск вие да сте Малката булка в една коалиция такава, ако ви обещаят нещо, а пък се окаже, че не е така. Вашите бъдещи партньори. Знаете ли, по-скоро струва ми се, че ще бъде по-така приложим сюжета на един друг филм. Кой? Кръстникът. Кой е в ролята? Не знам. Така ми се струва. Кой е в ролята? Ще управлявате с кръстника. Как? Не успях да разтълкувам. Метафора някаква така. Но ще управлявате с кръстника? Не, няма да е моят кръстника, а ще бъде кръстника. Или да. Вие сте в ролята. Да. Уточнете. Ама вие в ролята на... Какво да уточнявам? При положение... Конотациите не са само... При положение, че ние си имаме програма, имаме се кауза, за която се борим. Последователни сме и постигаме нещата. И при всичките тези процеси, които се развиват в едната партия, в така наречените големи партии, в другата партия, просто не се знае най-накрая кой ще излезе най-голямата партия. Това искам да ви кажа. Не говоря с някакво болно самочувствие, всичко го решава избирателя. Може да но ние сме хората, които свършваме работата. Ето това искам да се разбере и то се разбра. Тоест, вие очаквате да получите мандат? Да бъдете по-нагоре в класацията от трети, каквото казват от този момента. Сега какво сме се събрали да говорим? Какво очакваме, какво искаме, какво обичаме, какво мразим? Аз поред вас, за какво трябва да си говорим? Дайте да си говорим за някои други поважни неща. Актуални теми. Актуална тема от Елин Пелин. Имате ли информация, кмета на Елин Пелин? Да. Имате ли информация, кмета на Елин Пелин? Да има. Защото нали предварително говорихме, че това ще бъде темата, да, не Байрактаров, а не Малката булка, еди какво са. И кръстника. И кръстника, да. Имате ли информация, кмета на Елин Пелин, да има проблеми с правосъдието? И имайки проблеми с правосъдието, да инсценира или да му е удобно да бъде спасителя и големия шоп, който да се пребори с лошите сирийци? Никой не казва, че са лоши сирийците. Просто не са приети в тази общност на Елин Пелин. Те не са приети тези хора. И аз мисля, че това е най-важното. И когато от студията, през медиите, прекалено много се вълнуваме от тяхната съдба, от това да бъдат устроени там, където те желаят, нека все пак да не забравяме, че в този Елин Пелин, че в нашите градове живеят хора, живеят наши сънародници българи, които имат абсолютното право да желаят или да не желаят с кого да съжителстват. Това някак си остава на заден план. Представители на Хелзенски комитет, Отворено общество и всякакви други соросоидални и либерарски организации от сутрин до вечер не защитават интересите. Добре, хубаво. Господин Симеонов, момент, искам да ви питам. Тези хора? Ето, не искам да ги гледам. Вижте, сега ще ви кажа. Може ли да ги видите в конкретния случай тези конкретни хора какво пречат, при това, че те живеят от половин година вече там? Да. От половин година. Определено вие, без да вземате конкретна директна позиция, но все пак им се чувствате. Аз искам да ви питам, след като им се чувствате, бихте ли желали да се развие следния сценарий? Така, с силата на обществото, на държавата, натиск върху кмета, който защитава основателно интересите на своите се съграждани.
Това семейство остава там. И след два дена някой тегли кибрита и това семейство изгаря. Тогава как ще се чувствате? Това е живота. Малко подстрекавате. Никого не подстрекавам. Искам да ви питам, ако това се случи, вие ще поемете ли своята отговорност, че сте вземали определена позиция? Ще се чувствам на хора. Ако някой извърши престъпление... Не, вие се чувствате, обаче... Обаче, вие ми зададахте не въпроса, се чувствате ли господин Симеонов на хората. Смятате ли, че кмета на Елин Пелин трябва да стане клиент на правосъдието? Оставете това. Ако някой извърши убийство и нали за това говорим? А тогава не е ваша работа. А че сме настроили цялото общество в такива също такива случаи. Кои сте ги настроили? Кой ги настроива? Значи от сутрин до вечер тая тема се преекспонира. Нека да оставим. Вижте, този кмет. Тя е тема на ВМРО. Какво значи наша тема? Значи тази тема е, тази тема е национална. Значи от решаването на този въпрос в Елин Пелин на тази тема, конкретна, ще зависи... Вие много тяха повдигате тази тема. Добре, нека да завършим. От това зависи, например, как ще се приемат за напред тези бежанци, ако не дай се Боже, България бъде принудена да приема по-големи количества хора. Това е въпрос на разработване на държавна политика, а не да насаждат там, или пък да им кажете, където ви хареса, там се настанете. Чуйте, няма да никой не спори, че има проблем, нали, че има нелегални мигранти. Да. Въпросът е. Да уважаваме нашите сънародници. Да, така е, трябва да се съобразяваме. Нека да се съобразяваме с тях. Те са българи. Ние пред тях имаме дълг. Въпросът е дали изгубваме чисто човешките си черти на моменти, в които не правим разлика между вилнеещата тълпа, палеща имущество и бунтуваща се... В Германия и в Чехия, да. Не, Германия, в Чехия. В Харманли става имахме тера, проблем. В Германия, в Чехия, и става. Между едно семейство, което очевидно е в съвсем различен профил. Като поведение, като начин на живот. Загубихме ли възможността да правим тази разлика или вашата задача е да не правим тази разлика? Не, нашата задача като български политици, в този момент сме това, е да служим на българския народ. Това е нашата задача. Всичко останало е на заден план. Какво се изразява? Нищо нямам против хората, народ. Те изглеждат добре. Да няма чужденци в България, така ли? Не, не, това не докарвайте нещата до крайност. Не сме първо сигналници. Не разбера какво означава защита на българския народ. Омръзваме да обясняваме, че не сме кръвожадни балкански изроди, които искат да трепят наред всичко чуждо. Ще ги погледнете тези хора. Аз съм ги гледал. Мислите ли, че след като от сутрин до вечер ни промиват главите и съзнанието с тези екранни герои станаха вече, не съм ги гледал. Естествено, че съм ги гледал. Ей, какво? И какво? А вие погледнахте ли хората, които не желаят да имат такива съжаления? Да, гледа ги. Те бяха Хайде да говорим за тях. А те не са симпатични, а те са симпатични. Онези нямат право, тези имат право. Не дейте така. Значи, в случая, вижте какво. Аз наистина не разбирам. Тук има един казус с две противоположни позиции. Защо Елин Пелин не излезе да се бори, например, с мафията по същия начин, или с битовата престъпност да излиза на протести, или с крадците, или с хората, които го крадат с бели якички? Не разбирам това семейство с какво застраши Елин жителите Пелин, на Елин Пелин, за разлика от всичко останало изброено. Наистина не разбирам и наистина ви питам. Нормални хора като вас и като мене. Да, те не приемат престъпността. Те не приемат битовата престъпност. Те не приемат тая с бели якички. Спомнете си, Велико Търново се дигна на бунт едва ли не срещу оня изрод Здравков, който уби Вероника, едно младо хубаво момиче. Да. Знаете, че България се запали от една катуница. Нека да държим сметка и за настроенията, и за желанията, и за разбирането на нуждите и интересите на нашите сънародници на първо място. Те са по-важни. В случая, може би, важният въпрос е как да се излезе от тази ситуация, при която това бежанско семейство иска да живее там. Еми, няма да живее там. А къде? Ще се търси друго място. Тук, ако трябва, ще се намеси и държавата. Няма да стои и да гледа остри сира на кмета. Кмета е прав, абсолютно е прав. Не защото е от наша политическа сила. Той изразява интересите на своите съграждани. Той също казва, аз нямам нищо против тях, но пак ви питам, ако утре стане някоя беля, някой по-крайно настроен, не наш член, може да е симпатизант на сутрешния блок на Нова телевизия, но нещо да е пинал вечерта повече, да удари кибрита, както става в цяла Европа. Може някой да скочи на вас и на мен, защото не ни харесва цвета на очите или защото не харесва гласа ми, защото горе-долу на такъв признак избираме с кого да живеем и да не живеем, говоряки за тези. Ще бъде хората, не го или не я харесват, говорим... и те са много и правото е на тяхна страна. Господин Николай, значи не говорим за лично харесване или не. Значи говорим за един процес, когато външни хора с външна култура, с външни разбирания и така нататък са сложени като кръпка към
към едно общество, което не ги приема. Нормално е да. Помните ли Зрънкови? Какво стана с Зрънкови? Едни престъпници, които обикаляха цяла България. Тук не ги приемаха, там не ги приемаха. Да. Накрая някъде се установиха. Вероятно нещо проблем, такова. Че тези хора живеят от август месец там. Затова се питаме защо изведнъж това стана голяма тема и защо изведнъж сега кмета решава да повдига въпроса. Не мисля, че трябва да търсите някакви предизборни причини. Човекът вчера обясни много добре. Даже мисля, че беше в Нова телевизия. Имаше обяснение, имаше обяснение. Нека да не определяме кои са добрите и лошите. Това ви предлагам. И все пак да не забравяме, че сме в България. Това е държавата на българите. И нашите сънародници са българи, чието интереси трябва да защитаваме. Опасявате на първо място, че ще засилят не просто тези настроения, те се засилват, но че ще засили количеството новодошли на наша територия. Някои може да са семейства, изглеждащи по този начин. Да. Може да има и сериозен поток от Турция, заради това, което става там. Дано да не се стига до там. Тогава какво правите? Едно мога да заявя, че точно благодарение на Патриотичния фронт успяхме все пак да направим една ограда, срещу която всички протестираха в началото на строежи, защото не било новото европейско общество не трябва да издига огради, както казаха ДПС, а трябва еди класа. Както и де, оградата е почти завършена. Така че имаме преграда. Имаме армия, имаме полиция, която си върши работата. Елена Йончева като депутат смята да инспектира и да я проверява. Защо се преминава тя със стълба? Ох, милата, ми да дойде. Всяка седмица съм там. Ще я заведа лично. Интересно. Чак сега проявява интерес към оградата, към този бежански поток. Иначе видяхме да обикаля и с Донбас, и с арабските страни, там където никой няма някакви особени интереси в България, но тук нашите тежки проблеми, Елена Йончева не тръгна да ги решава, сега решила да обиколи оградата. Да обиколи, добре дошла. Ще я поканим, ще я разходим. И други въпроси, и ще се промени мнението за оградата, да видим дали ще може да се прескочи. Ще й дам една стълба да я видя, милата, как ще прескочи оградата. И знаете ли за какво става въпрос? За 4 метра. За да мине. Да. И на вас мога да дам, ако искате. Валери Симеонов готов да подаде стълба за преодоляване на непреодолимата ограда по нашата граница. Обаче той ви чака оттатъка. Момчетата с калашниците. Добре. Към финала на разговора имаме подготвен материал от Елин Пелин за настроенията на хората. Ще видим вече извън общинския съвет, извън кмета. Ще видим хората, които живеят в Елин Пелин. Някои от тях обидени за това, че са наречени не хора, мразейки сирийците, не искаки да живеят с тях. Други категорични, че те хора, сирийците, нямат място там. Идва кадър от малката булка. Пуснете. Мечтата на едни да живееш и нежеланието на други да живееш при тях. Елин Пелин и кмета на града срещу едно семейство мигранти от Сирия. Шопите са с много лют нрав и те веднъж и два пъти казват и след това предприемат други действия. По-добре да бях останала в Сирия и да бях умряла там, от войната. Не търсиме проблеми, разбираш ли? Искаме да живим, само да живим. Нищо друго не искам. Дойдохме в Елин Пелин, за да видим какво е отношението на жителите на града към чужденците. Ден след като обявиха, че не желаят семейство сирийци сред тях. Въобще не ни трябват. Няма смисъл. Просто тук е прекрасно и ни трябват. Не виждам защо трябва да ги гонят сега. Ако могат да се намерят място сред нас. Тук живея 60 години. Те мен не ме приемат. Елин Пелинчани. Те са шопи. Твърди. Дебелоглави шопи. Като ги искате, вземете ги във вас, бе. Тук откриваме и ливанец, който живее в Елин Пелин вече 30 години. Работи и има собствен бизнес. Случайно в Елин Пелин се познах с жената там и останах в Елин Пелин, се оженихме. Две деца имам. Едното на 25, другото на 11. Те къде са родени? Всичко в Елин Пелин. Всичко ме е в Елин Пелин. Как е истинското ти име? Абидел, Ел, Абед. А иначе? Иначе Жоро ми вият. Жоро от Ливан не се чувства чужденец в града. И всичко тук ми е приятели, защото аз съм шоп. Има ли някакви настроения срещу сирийци и ливанци в момента в града? Към мен не. И никога не съм. Нямам такива конфликти. Друг ливанец, Хусен, живее в България вече над 20 години. Има собствен бизнес, но не пожела да говори с нас, защото се страхува от настроенията в града. Точно срещу магазина на Хусен се намира аптеката на Жут. Сириец, който живее в България от 20 години.
Страх в Елин Пелин има и у чужденците, и у местните. Страхуват се едни от други. Да си ходят. Защо? Кой къде се е родил, там да си живее. Петът си е за всички, както се казва. Гръда не ги искаме. А Абидел или Жоро остава тук. Кога ще оставам и в Елин Пелин ще умре. За Здравей България, Глория Николова. Пак да попитам, защото не ми отговорихте на този въпрос. Видяхме разностранни мнения. Да. Има ли проблеми с правосъдието кмета на Елин Пелин от ВМРО? И възможно ли е проблемите му с правосъдието, свързани с изпълнение на задълженията му като кмет, да се довели до раздухване на тази история, за да може той да се яви спасителя, шопа, който ще помогне на българите да се освободят от тези гадни чужденци? Много, много конспиративно ми звучи това. Не, не мисля. Но най-добре да поканете колегата Каракачанов, той да поясни. Все пак, аз даже не познавам кмета на Елин Пелин, лично не го познавам. Но видяхте, че има различни мнения, има хора, които приемат. Ето това е формулата. Когато са малко чужденците, българите ги приемат. Те влизат в обществото, стават един колоритен детайл от българската съвременност. Но когато са повече, или когато има риск да станат много повече, и реакцията... Ли е проблема или в нещо друго? Защото Жоро е бил... Жоро са го приели, станало е Жоро. Да, да. А семейство Джафер не става Жоро. Значи има някакви причини за това. И най-вероятно причината е в това, че вече, доколкото разбрах, има няколко десетки сирийци и араби, регистрирани в Елин Пелин. И е нормално хората да се притесняват. Финал на този разговор. Благодаря на Валери Симеонов, председател на Националния фронт за спасение на България. Продължаваме напред. Ето как.